Министърът на отбраната Димитър Стоянов прие почетния строй и изрази своята признателност към военните моряци. Военноморските сили са гарант за суверенитета и сигурността на страната ни. С тези думи той се обърна към мъжете и жените в бели униформи. Участват в учения, мисии, операции, което е доказателство за вашия професионализъм. Доказателство е последното учение, което беше проведено през 2022, в което участваха 11 страни в Черноморския район в една усложнена геополитическа среда. Бъдещето зависи от всички вас, и цивилни служители, и военнослужащи от военноморските сили. Министерството на отбраната ще продължи да подкрепя усилията за изграждането и поддържането на високотехнологична база на военноморският ни флот. Най-успешният проект, който в момента се реализира, е точно многофункционалния патрулен кораб. Всичко това се постига благодарение на настойчивостта на вашето командване и, разбира се, на всички вас. Министерството на отбраната ще продължава да оказва своето съдействие да подпомага вашите усилия в тези трудни времена. Делата са основния ключ към успеха и българските военноморски сили прилагат тази максима в своята работа. Те сами предизвикват успеха си и чрез упорити и своевременни действия, каза началникът на отбраната адмирал Емил Евтимов. Съдя обективно по резултатите на военноморските сили, по трите мисии на българската армия, по процеса на модернизация, по отношение на ученията в национален и коалиционен формат. Началникът на отбраната акцентира върху сложната геополитическа и сложно военно-стратегическа среда в близост до границите ни. Ние многократно сме подчертавали критичната важност на Черно море за нашата национална сигурност. В съюзен формат на всички нива сме отстоявали тази позиция. Аргументирали сме и защитавали необходимостта от развиване на способности на нашите военноморски сили. Войната в Украина доказва, че ние сме били прави. Готовността на дежурните сили и средства на военни и флот е повишена, а системата за наблюдение работи в непрекъснат режим. Военноморски сили полага значителни усилия по изпълнение на мероприятията по повишена бдителност, които са важни не само за Черноморския регион, а въобще за евроатлантическата сигурност. Мерките за повишена бдителност, както и тези за дългосрочно повишаване на възпиращия отбранителен потенциал, имат значително измерение в морския домен и поставят нови по-високи изисквания за развитие на способностите на нашите военноморски сили. Използването на все по-иновативни въоръжения, техники и технологии във военното дело също повишава критериите, на които следва да отговарят съвременната армия и военнослужащи, които вземат достойно място в нейните редици. Това е битка, която водим ежедневно, за да стане българската армия, военноморските ни сили адекватни на времето и симетрична на неговата динамика. Командирът на военноморските сили контр-адмирал Кирил Михайлов каза, че за своята 143 годишна история военноморските ни сили са доказали, че са една от институциите на държавата. За 143 години съществуване флота е доказал, че винаги е там, където трябва. Дори при днешната сложна международна обстановка, след началото на конфликта между Русия и Украина, флота продължава да бъде на своя боен пост и да изпълнява своите задачи. Ние винаги ще пазим нашите фарватери чисти и нашите води безопасни за плаване, защото знаем, че това е залогът за развитието на държавата. Защото за да съществува държавата, да заживее търговията и да се развива всичко, което е свързано с транспорт и което трябва да дойде по море, ние трябва да бъдем в морето, за да осигурим чисти и безопасни фарватери. Дори и в този момент нашите колеги са на вахта и на бойния си пост. И ще продължат да бъдат, докато съществува България, докато съществува флот. Като всяка година, награди по повод празника получиха отличили се моряци при изпълнението на служебните задължения. Кулминацията на тържественото отбелязване на годишнината от създаването на военноморските сили е връчването на първите офицерски пагони и дипломите за завършено обучение на курсантите от ВИПУС 2022 на Висшето военноморско училище.